На заключителен семинар бяха отчетени резултатите по проекта усъвършенстване на професионалните компетенции на учениците от професионалната гимназия по лека промишленост и туризъм, чрез подобряване на условията за образование и обучение в тясно сътрудничество в бизнеса, по който Казанлъшкото училище работи през настоящата учебна година. Партньор на гимназията бе Сдружението на хотелиерите и ресторантьорите в Казанлък. В рамките на този проект бе създадена учебна кухня и бяха разработени училищни учебни планове, учебни програми по ЗИП и СИП за специалностите кетеринг, производство на кулинарни изделия и напитки и организация на туризма и свободното време за учениците от 10 до 12 клас, като бяха обхванати 110 ученици, каза за телевизия Стара Загора директорът на гимназията Рени Червенкова. Действително вече се приближаваме към финала и голяма част от резултатите и изводите вече са направени. Аз мисля, че с този проект ние реализирахме едно практическо ориентирано професионално обучение. Потопихме, буквално казано, бизнеса в атмосферата на училището и те добре се запознаха с организацията на учебно-възпитателния процес, защото участваха в тестването на учебните програми. Разбира се, изграждането на учебната кухня, той е така наречения втори комплекс по хранене. Актуализирани бяха два училищни учебни плана и учебни програми по задължително избираема професионална подготовка и свободно избираема професионална подготовка. Мисля, че в голяма степен с актуализирането на тези два училищни учебни планове ние се доближихме до изискванията на бизнеса по отношение на професионалните компетенции, които учениците трябва да притежават. Научен консултант на проекта бе професор Йорданка Алексиева, декан на факултета по туризъм към Университета по хранителни технологии в Пловдив. Ползата, според мен, ще бъде в даване на нови умения и знания на учениците от професионалната гимназия, което ще им даде възможност да се реализират по-добре, както и ползата от страна на туристическата индустрия за хотелиерите и ресторантьорите, защото ще имат едни по-добре обучени и подготвени кадри. Според директора на училището Рени Червенкова, удовлетворителни са резултатите от анкетното проучване сред целевата група ученици в проекта. 63,33% от тях са посочили като полза от участието си надграждане на съществуващи и придобиване на нови знания и умения. 69,50% са посочили, че проектът способства повишаване качеството на професионалната им подготовка. За 61,17% този проект доближава обучението до реалните условия, предлагани от бизнеса. За 64,33% най-голямо удовлетворение от участието в проекта е донесло изучаването на нови предмети, които не са включени в учебния план, а за 73,33% работата в новия кухненски блок. 52,67% намират удовлетворение в създадените им възможности за нови контакти с работодателите и бъдеща социална реализация.